Здравейте, аз съм Legendary Place и днес ще ви покажа как да се направите Minecraft сервер. Така, правите една папка, създай. Слагате run, слагате крабът, така. Отваряте папката, направите текстов документ, създай. Така. Добре. Сега в тая папка ще напишете ето това, което ще го оставя под описанието. Ето това. Така. Отваряте този документ. Така. После файл запиши като run.pat или start.pat. Така. И после това го трите и после това го отваряте. Ще изчакам 10 секунди. Хайде, бе. Идем. Виждам колко се сервира. И натискаме едно. Така. Сега виждаме ето това. Ела. Така. Тук трябва да е на true. Така. Така. После влизате в сервер. Още не се е заредил. И сега пак отваряте това и изчаквате. Така, изчакате да зареди. Изчаквате. Ще паузирам докато зареди. И така, тук сме и сервера ви вече е готов. Само искам да видя на нещо, защото много миналите пъти ми се бъгваше. Така, това е това. Формат само ще така. Търси. Това сега не ви трябва. Така. IP. IP-то трябва да е с реално IP. Така. Влизате в Google. Значи тук пишете ето това IP, което ще е в описанието. И ще ви излезе админ, ама на мен вече не ми излезе. И натискате Add a New. Аз вече съм го направил. Нали така. И тук трябва да е 25565, IP-то го търсите от кръмада. Пишете. После пишете IP и копирате ето това IP 192.68.1.102. Така да го пишете тук. Всеки ден трябва да го сменяте в сервера да ви работи. Тук задължително трябва да тъпате. Това не го тъпате и това не го. И пишете, натискате сейф. И е готово. И после, мисля, че и тук май беше задължително 2556 същото трябва да напишете това. Така. Да, стоя се ето тук. Атанил.
Апа не е това. Това е за CS. Моля, 255, така, това трябва да го напишем. 25565, TSP, 25560, TSP, така, сега. И после копирате Virtual сервер, копирате IP-то. Копи. Слагате го тук. После това трябва да е на pause. Тук избирате колко да е, колко човека да са и може да са даже толкова. Така, тук измисляте име на сервера. Можете, например, тест сервер и запазвате. И после пишете стоп. Чакайте само. Стоп. Искате някой скоп. После, да, изчакате да зарежда. Докато зареди ще паузирам. И добре, сервер. Тук излиза нещо сервер, премишъл файл. Даже ясно не знам какво е. Ами, пускайте си Minecraft. Трябва бъкета е това, трябва да е на която версия искате. Например, пише казва бъкет 1.8 долар. Моя и за 1.7 и за 1.8. Да. И после пишете what is my IP. Така. Копвате това IP. Например, го пишете на някой приятел и пишете 256. И му го давате и той влиза с 2. Нека. Но сега няма да го правим. И после той влиза с това IP и готово. И това беше всичко. Добре, сега ще ви покажа. Ако искате картина да сложите на сервера, после пущайте го покажете. Ето го е нашия сервер. Аз имам някакъв краш на стана. Заради 1.7.2 тази версия. И това беше всичко от мен. Да съм ви харесал. Пишете в коментарите дали е станало. Аз винаги преглеждам коментарите и отговарям. И